Зеленчуци, които мислиш за диетични, но не са картофи. Съдържат много скорбяла, която се усвоява бързо. Печен, варен или пържен. Приготвянето променя гликемичния им индекс. Царевица – сладката. Царевица е високо съдържание на захари и въглехидрати. Като гарнитура или в салата, количеството калории бързо се натрупва. Моркови. Съдържат естествени захари, особено варени моркови. Малки количества са окей, но ако ядете често варени моркови или сок от моркови, на тиквички и тикви, особено десертни сортове, тиквата има умерено съдържание на захар. Ако се използва за пюрета или печени десерти, калориите се увеличават. Мейбобови растения, фасул, нахот лиша, съдържат протеин, но също и значително количество въглехидрати. Много хора мислят, че са просто зеленчук, но количеството калории може да е високо, особено ако се комбинира с мазнина.